ahora se montó a meio inglês de Minecraft. Relax. E da forma. Neste aqui uma pipa. Viu? Vamos lá para o lugar. Ja, wiedzą, a są Ingrid, Linda, to sprawie czarne. I to jest kilka, to jest czego mają głów robić. Tak nie. Ale już wiem, ja mam Hero. Gigi kocham. To mocno powiedział. A game Gigi się zrobiła. Stopit am Alabim. Next is one more option. Just go around it. The borders. Sí, tiene para... Яйце нашего заградя. Теперь глядать не помню. Дальше поднимаемся. Вот. Да, это вот. Да. Бачу Джорди гейма. Ну, как потом правильно? Что пробуем да се справим? То ще видим. Хайде се мисли.
къде заградим го по някакъв начин нашето яйце. Ами съм много. Ние сме само двама. Ено какво да направим. Ще опитаме да се справим. За спешни и за неспешни случаи. И взимам колкото е за този път, взимам бол. Те не че са много блоковете, но колкото да имам. За да взимам за спешни случаи. Млад, къде е отишъл? Работу. Вече го нямам. И усиление там. Добре, виждам го. Така. Взимам една столна кепка и ще си подредя и дъвка. Тук. Оп. Тук. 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 Това е. Може се паднало. За жалост, но какво да се прави. Това са випа, ако не се лъжа. Обуто. Значи, аз не след да скачам на него, не знам дали може да пази. Или толкова добър, за да пази. Така ще се пробвам да стигна до нези. Така, ще трябва да наблюдавам двете неща. Трябва и да дигам глава към острова, защото става опасно. Но отиде някъде. Тези като виждам, както ги виждам, не мисля, че ще ми направят нещо. Не мисля, че никой не ме заказа. Надявам се. Като отида да им чупя яйцето на тези, ще опитаме да ги изнеса. Не вярвам. Този остров е много труден за изнесване. Имат випов. Само че това селяне не ме гледа. Но по тази причина, че те не наблюдават точно какво се случва. Те са жълти. Така, това е хубаво, че са жълти. Защото за червен ще ги разсейва. Сега ако ми кажеш, ще са ви и са заедно. What the fuck? Значи ще ми стане малко по-трудно. Значи, за да не дойде някой към мен, аз ще си чупя пътя към мен. За да повършат да идват към мен, знаят, че нямат никакъв шанс. Освен да направя паркура, да се обръща. Така. No. Bitch. Fuck off. Please. Искай да ти... О, ма това е вип. Това не ми харесва, това е вип. Къде ти каза?
Кой ти каза? Кой ти каза? Не, тук се прецака. Не, тук се прецака просто. Не. Те са випове и са двама и са се съюзили с червените. Това не е честно. Не е просто честно. Съжалявам, ама не е честно. Добре, тук се оправи пак някой път ме е правил. Сколкото да има за това. Не, пич! Spawn because your bed was already destroyed. What? Значи са ни убили яйцето, ма то не се беше честна играта. Не беше. И да, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте един лайк и се абонирайте за мен. И също за моите приятели. И да, и също ще направя отделен клип за да ви питам, искате да снимам на влогове. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, пак казвам, дайте един лайк и се абонирайте за мен, за да получавате за всеки нов клип от този канал. И до следващия клип. Чао!